кой ще се сменя на края на годината. И отново добър вечер за тези, които не са ме разбрали. Тревожен съм, имам лоши новини. Какво е станало, Дон Корлеоне? Защо сте разтревожен? Ние всички толкова се стараем. А защо ли, За пари ли? Какво говорите, Дон Корлеоне? Ние сме верни на мафията. Достатъчно е справедливо да разпределим делегирания бюджет по-равно. Разбираме, че сега е криза. Бене, много бене. Не се тревожа за гимназията по икономика и управление, Елиас Канети. Там нещата са извън нашия контрол. Как така, Дон Корлеоне? Ние имаме хора навсякъде. Няма начин нещата да не са под наш контрол. Поставихме камери, има и охрана. Да, нашата сила са фактите. Нека проследим последната новинарска емисия. Не гледай в публиката. Те са дошли заради концерта, не заради тебе.